От КНСБ са изчислили, че на един човек, който живее сам, му трябва доход от над 1450 лева на месец, за да може да се издържа. При домакинства с двама работещи възрастни и дете, сумата нараства чувствително. Общо 2616 лева нетно струва издръжката на живот за тричленно семейство, двама работещи възрастни и едно дете до 14 години. Издръжката на живот се е увеличила с 1,1% на 3-месечна база и с 4,3% на 100 на годишна основа. За едногодишния период от март 23 до март 24 издръжката на живот е нараснала с 107 лева за тричленно семейство и с 60 лева за сам човек. Общо 1454 лева месечно са необходими за издръжката на един работещ, живееш сам, показва нашето изследване. От изследването става ясно, че се наблюдава задържане на цените при някои стокови продукти, дори лек спад, но като цяло остават на високи нива. Ръстът на цените на малката потребителска кошница, в която са включени 20 основни жизнено важни стоки, показва нарастване за едногодишния период от 4,2%, което създава усещането, че инфлацията не е преодоляна, т.е. цените се вдигат, заплатите не растат и по данни на КНСБ около 2/3 от работещите получават по-ниски доходи от необходимите за издръжка и около 1/3 от лицата с трудови възнаграждения до 1000 лева, което предполага, че те са ниско платени работници, които захранват категорията работещи бедни. Според КНСБ, минималната работна заплата в България представлява едва малко над 55% от заплатата за издръжка на едно лице от тричленно семейство, което означава, че не осигурява необходимите разходи за живот. Затова от синдиката настояват. За въвеждане на необлагаем доход, номинален ръст на доходите с 12-15% през 24-та, както и минималната работна заплата да бъде 50% от средната работна заплата за страната. По този начин от КНСБ очакват да се постигне около 6-7% реален растеж на покупателната способност на работещите в България.